днес тук в Червен бряг ни гостува една изложба. Това е дело на Националния исторически музей, но благодарение на приятелите от Ротари Ловеч тя обикаля България и ни дава възможност да се запознаеме с едни малко известни исторически факти за един велик български владетел, който оставил една дълбока книга българската история. Идеята е такива като нас, дето уж сме учили история и по-малите тук, които сега учат история, да научат нещо повече за България, за българската история, да се гордеем, че сме българи. Тук е представителя на Ротари клуб Ловеч. Той е дошъл, за да ни запознае с делото на Кантервел и като апостол обикаля цяла България. Изложбата е тук от Бургас, след 6 ни трябва да замине за Сливен, но ние ще имаме възможност в близките 2 седмици, който иска от училищата, от обществеността на Червен бряг, да дойде и да се запознае с делото на Кантервел. Давам думата на Любо. Приятели, драги гости, добре дошли на изложбата, посветена на един от най-великите българи Кантервел. Това е съвместен проект на Национален исторически музей, фондация Българска памет, фондация Бъднини, Ротари клуб Ловеч, Ротари клуб Червен бряг и Народно читалище Вапцаров в Червен бряг. Накратко ще ви запозная с делото на този най-известен български държавен глава зад граница. От тук започва първото очутване сред вас, така беше и сред и в мене, когато за първ път се запознах с материалите за Кантервел. Да, Кантервел е най-известният български държавен глава зад граница. Повече от Крум Страшни, повече от цар Борис Покръстител, повече от Иван Асен II, повече от Калоян, повече от Симеон Велики, от който български владетел се сети. Бидейки начело на силна държава, Кантервел може и прави успешна политика. Той си позволява, има тази сила, енергия и дъждовение, да сменя императорите на Римската империя. Искам тук да внеса едно уточнение, което се знаят историци, но широката публика не е чета. Понятието Византия се въвежда в историческата наука от 17 век от немски учени. До тогава това е Източна Римска империя и те наричат себе си Ромеи. А официалният език, дори по-късно от 10 век, 11 век, може би, в Константинопол е латински. Така че България е можела по това време да сменя императорите на Римската империя. Все едно да сменим сега президента на Щатите или президента на Русия. Това е възможността и значението и силата на българската държава по това време. Тервел като дипломат и като държавник. Това се изразява най-вече в дипломатическа игра и намеса. Смяната на императорите, но той се слага човек, който първо в знак на благодарност дава нещо, което по договор е за вечни времена българска територия, а това е областта Загоре. В древността, пък и в наши дни, когато една държава предприеме военна експанзия и отнеме територия от друга държава, загубилата държава гледа на тази загубена територия като на временно положение. И при пръв удобен случай иска и прави опити да си я върне. В случая областта Загоре е дадена с доброволно от Византия и това е българска територия.
Всяко следващо нашествие на византийците в областта Загоре на практика вече е срещу изкон на българска територия. Особено държавническо чувство и поглед в, да кажем, в бъдещето и в общия план на развитието на Европа, Тервел проявява, когато взема страна във военния конфликт между Византия, Източната Римска империя и Арабския халифат. След продължителна и изтощителна война, войската на халифата надделява на византийските войски и обсажда Константинопол. Този път по суша и по море. Силите, с които халифата прави обсадата при Константинопол, са изключително големи. Може би от времето на Дарий такива войски не са стъпвали в Европа. И след това голяма стъпване на войски имало при битката. Получава поставяне от него византийски император титлата Кесар или Цезар. Тази титла вече става наследствена на всички български ханове и царе. След приемане на християнството нашите владетели стават царе и изобщо не е правилно това, което някъде се споменава, че княз Борис е приел и така нататък. Той не е княз, той е цар. Защото това го има преди и инсигниите му са на царска власт. Тоест, това е почти императорската власт, Цезара на Римската империя. Той преценява, че голямата опасност за Европа е именно арабския халифат. А те, като една млада държава, около 70 години, тук може да не съм много точен с времето, но възникнала наскоро, следвайки за ръките на Мохамед, да наложи исляма по света със своята меч. За това кратко време на своето съществуване създават една империя, която може би е най-голямата в света. От Индия, значи днешен Пакистан, Афганистан, Ирак, Иран, Мала Азия, Египет, цяла Северна Африка, до Мала. Цялата тази територия е под властта на халифа. И те имат един план да наложат, да заземат Европа и да наложат исляма. Като този военен план трябва да се изпълни в два лъча. Единият през проливите и другият е през Гибралтар. Там имат успех, но там няма насрещна сила, която да го стои. Правят десант с 4000 човека. По това време западноевропейците са много слаби физически, малки хора, изпитващи тотален недостиг на храна. Тяхните армии не са повече от 10-12 хиляди човека. Така ли, че арабите там успяват, знаете, завладяват Пиренейския полуостров и го държат цели 700 години. Като основният им удар е насочен източната част на Европа, тогава в тази част на Европа е била и културата, и богатството, и силата на континента, се разбира в един момент. Но те искат от тук да завземат богатството и да тръгнат към Европа. На срещното място е била някъде Ковеяна или малко по-нататък, но така или иначе не са имали късмет, защото има България. Имало и такъв държавник като Кантервел, който ако беше, ако имаше такъв като него, 700 години по-късно, сигурно нямаше да се стигне до административното прекратяване на съществуването на българската държава. Самата битка, то не е битка, то е една военна кампания в продължение на една година. Малко пъти да падне Константинопол, българските войски удрят арабските войски, тази огромна армия, в гръб и нанасят едни чувствителни загуби. За съжаление, това първо съприкосновение, голямо съприкосновение,
войски, не са описани тези загуби, но си представете една толкова огромна армия, какви загуби трябва да има, за да се затвори във военния си лагер. Значи това е било нещо пократително. Това не се е виждало столетия в Европа. След това арабите стават обсадени. От обсаждащи стават обсадени, като обсаждащите са българската войска. Всички продоволствени отряди, които се опитват да излезат от лагера, за да доставят храна, идва вече и зима, между 717-18 година. Тези отряди трябва да доставят пък дърва в лагера. Всичко това се избива систематично и голям глад обхваща арабската войска. Даже, както пишат историците, просто за да има нещо в стомаха, са подгълващани малки камъчета. Явно там също губят една голяма част от личния си състав. И накрая, на 718 година, чак август месец, те излизат на едно последно сражение или победа, или да се освободят, така да пробият, или нищо, защото по-добре да убрат с чест на бойното поле, отколкото по-малко в лагера и винаги, когато се прави опит за разкъсване на продавата си търкали заедно. В тази последна битка, тя е най-широко отразена от историците и ни дават цифрата 22 000 загинали араби, други дават 28 000, но така или иначе, това не е толкова важно, така или иначе, тази огромна 200 000 войска и тези 2500 кораба, крайна сметка в халифата се прибират едва 5 кораба. От този момент нататък историците по света започват да пишат за арабите, защото значи, халифата пак продължава да бъде огромна сила. Но гръбнака му е причупен, голям страх от българите и никога те повече не стъпват на европейска земя от тази страна на континента. Казахме Испания, Владия и Португалия 700 години. Така, какво пишат историците? Че от този момент, след тази битка, арабите са започнали се страхували от три неща. От гнева на халифа, който е бесен, че е загубил толкова войска и толкова ресурси. От лошото време, значи имало студена зима и те, като все пак един по-южен народ, е било нещо страшно за тях. И от българите. Това е третото нещо, от което арабите се страхуват. И май се страхуват да не е да не е за протокол. Как реагира Запад в Европа на тази победа? Първо, те всички смятат, че това е едно Божие чудо, едва ли не. И Тервел след тази победа, той става в военно отношение най-силният владета в Европа. Но той не предприема нищо. Тихо и кротко прибира войските в България. Всички са смятали, че той изпълнява своя християнски дълг, да защити християнската цивилизация на Европа. И той го изпълнява. В знак на благодарност, в Константинопол му издигате на голяма златна статуя, бронзова статуя, която слагат пред златната черква в Константинопол. Всички западноевропейски дворове, коронавани, големи хвалебствия, почести се отдават за кан Тервел, но това не е еднократен акт. Казах в началото за него, се пише и това са писали най-просветените умове на Европа в различните епохи за победата на кан Тервел. Някои двама или трима константинополски патриарси, летописица на църквата, чак до Шотландия и Дания, като се почне на изток от Сирия. Друго, което е много интересно, което е вероятно абсолютен феномен в историята на Европейския театър. Знаете, в областта на изкуството, в периода на възраждането, или Ренесанс, както наречен Западна Европа,
Те взимат образци от римската и гръцката история, изтока. В архитектурата и в скулптурата. Оказва се, че в областта на театъра те имат един от героите, който те пресъздават многократно. Значи за Тервел има написани около 200 театрални пиеси. Повтарям, 200 театрални пиеси. Търсете, аз търсих многократно, срещах се с режисьори, с театроведи, не знаят да има такъв феномен. Ако някой откри, нека да ми се обади, но мисля, че ни греша. Няма такова чудо в театралната история. Един герой в 200 пиеси. Даже тук в изложбата има едно семинарие на немски театър. Месечния репертуар се играят две пиеси и двете са за кантера. Те се играят и по много такива представителни случаи. Примерно завършват студентите, да ги наречем, Кралския колеж по изкуствата. Присъства кралското семейство, играе се театрална пиеса, естествено пиесата е за Кантервел. За него са написани около 40 поеми, някои от които около 600-800 страници. Също най-добрите поети в съответното време. И нещо повече, краля на Арагонското кралство, който поема реконкистата. Това е възстановяването на земите, изгонването на арабите от Пиренейския полуостров. Крал Сит, той за своя знаме, за свой пример имал Кантервел. Как е отразен той в България, ще видите тук на изложбата. Има много стенописи в църкви в Югозападна България, Женския манастир, в Троянския манастир. Паисий Хилендарски пише за него и отделя, може би 20% от страниците на история Славянобългарска са за Кантервел. Това е няколко места пише. Там прави един списък на българските светци и Кантервел там е посочен като първи български светец. Този велик българин, който е най-напред кан на България, след това Цезар на Римската империя, обявен за спасител и покровител на Европа и провъзгласен за светец от Западната църква. Казвам Западната, защото още не е разделена, да кажем католическа или източно-православна. Това става по-рано. Обявен за светец. Този велик българин завършва скромно жизнения си път, като остави светската власт, приема монашески сан, приема името Теоктис, построява един манастир близо до Охрид и там се представя на Господа и се стане Теоктис. Благодаря за вниманието. Thank you.